Обаче в последните минути едно предложение за пътешествие. Да, ще разгърнем един фотоалбум и ще видим какво има в него. Сутрин подножието на Витоша. Журналистката Ива Петрони ни води в планината и разказва, че е запалена по планинските маршрути от малка. Там времето е спряло. Там си само ти и планината. Ходила съм била на Хималаите, съм била на Алпите, съм била, качвала съм 6000-ници, 4000-ници, но да ви кажа, по-влюбена отколкото съм била в нашата планина съм, а новата ми любов се казва Славянка. Тя е удивителна, малка, много свирепа планина. Малка, компактна, но с голяма денивелация. Тръгваш от ниско и се качваш много нависоко. Мека, остра, капризна, красива, удивителна планина. Решила да сподели опита си и така се родила книгата. Книгата се казва «През пет планини» и е за трансевропейския маршрут Е4. Той започва от Испания, минава през Алпите, през Карпатите, Румъния, България, през Славянка долу при Петрич, излиза към Гърция и приключва в Кипър. Българската част е 270 км. Минава през Витоша, където сме, Верила, Рила, Пирин. И Славянка е последната планина. Аз имам две деца, работя, гоня срокове и не мога да си позволя 14 дни, колкото е маршрута без прекъсване. Затова сме го направили на парчета. Някоя е събота, някоя е неделя, малко лятната отпуска, когато избягам. И той е направен така. Как да стигнеш с кола до мястото или ако нямаш кола в градски транспорт? Къде да спиш? Къде да купиш храна? Има ли вода? Има ли мобилна връзка? Има ли маркировка? Трудности, опасни места, възможни разклони. Е, тук се скарахме с фотографа Димитър Алексов, изключителен планински фотограф, но той иска да снима залези, изгреви, звезди и реки. Викам, Митко, моля ти се, да снимаме тази табелка, да снимаме този разклон, защото е важен, нали? Той е важен за хората, които четат тази книга. Планината не е до колене, както и морето не е до колене. От планината не бива да се страхуваш, но трябва да преценяваш ситуацията. Например, все пак да провериш прогнозата за времето. Колкото и елементарно звучи, батерията на телефона ти е заредена. Защото не се знае кога ще се наложи. Все пак да има адекватност, да не дойдеш с гуменки на високо. Има един изключителен връх, това е Павлев връх. Той се намира в Рила между хижа Рибния езера и хижа Македония. Самотен, особен връх. И там, когато стигнам, се оказа, че логистиката не може да ни вземе, тъй като националния парк има бариера, каквато трябва да има. И тогава седнах на земята, свалих раницата, разплаках се и казах, няма да им стъпя на високото, няма нито Е4. Ей така, отивам си вкъщи, събувам си обувките, слагам ги на един пирон и няма да им стъпя. Обаче след това минава време и пак вадиш пътеводителя. Детството на Ива Петрони минава в планините. Майка ѝ е тази, която я завежда първа, а след това тя започва да тренира ски алпийски дисциплини. От тогава никога не е спирала да обича планината. Сравнява чувството горе на върха с чувството да си пред камера. Има едно нещо, което се казва телевизионна болест. Аз твърдя, че това не е суетата да си показваш по телевизора, а че ти привикваш към високите нива на адреналина. Защото когато в студиото ти светнат прожекторите в очите, ти дигаш страшни нива на адреналин. Същото, вярвайте, ми се случва в планината. Затова алпинистите и тези, които се качват на високо, придобиват зависимост от адреналиновите нива, според мене. Мечтата ми е да направя реалити за планина. И са напълно нормални хора, като мен и вас, които не се качват на Еверест, разбира се, там вече си е за професионалисти и за полубогове. Но има реалите, които са в планината. Ориентиране, дори не крайности, не оцеляване, а пък просто ориентиране, ходене, спане на хижи. Има, много ми се прави такова нещо. Много.